кое е важното тук? Хората от бита, от Стара Загора, трябва да оставят разделно събрания си отпадък от бита, пак казвам. Тук при нас, ако в края на годината са събрали 150 кг отпадъци, получават отстъпка от 30%. Так са битови отпадъци в промила, който е за сметосъбиране и смутоизвозване, което е най-високия промил в сформирането на такса битови отпадъци. Направили сме го изключително лесно. Процесът буквално по регистрацията отнема не повече от 2-3 минути. Издава се един чип. На база на този чип хората се теглят тук на кантара, ползват киоска и автоматично влиза в системата на общината количеството отпадък и вида отпадък, който те са предали. Това е част от програмата за управление на отпадъците на община Стара Загора. В следващата година ще поставим пунктове на различни места в града. Идеята е до края на мандата ние да имаме между 10 и 15 пункта по същия начин изглеждащи, доста по-малки естествено, в целия град, за да може хората да се възползват максимално от това и да намалим отпадъците при нас. Тук на площадката хората могат да оставят както едрогабаритни отпадъци, които няма да влизат в тези 150 кг, но сме дали тази възможност, за да намалим тези гледки, които виждаме в целия град, около кошовете да се поставят. Тук има такава възможност да се прави. Общината ще наблюдаваме много внимателно първите 6 месеца какъв е процесът и как върви, колко хора са се възползвали. За нас е важно разделното събиране на отпадъци, така че може би, ако нямаме голям интерес, аз се надявам, че ще имаме, защото и такива се заявки на голяма част от хората, ние сме готови да намалим тези 150 кг, да станат например 100, за да можем да мотивираме повече хора. Има си хора, които ще бъдат тук, но по принцип гражданите идват, сами си го изтеглят, след това ще им бъде, има си табела пред всяка една от всеки един от контейнерите. Къде кое да се поставя. Както виждате, тук имаме и контейнери за текстилен отпадък, контейнери за едрогабаритни отпадъци и така стараем се тук да приемем голяма част от отпадъците, които се случват, за да можем да си направим града по-красив.